Камъка за мен е една голяма любов, която гледа едно парче камък и то отвътре ми се показва една фигура, която аз с чупа и детето стигам до нея. И тя излиза на бял свят и така придавам душа на един камък, на едно парче камък, което придобива форма и така, иначе почва да ме радва, като виждам, че излиза от камъка това, което съм видял в него, да го изкарам. Човек трябва да вярва в нещо, за да може да постига това, което иска. Иначе човек без вяра е нищо. Кръг на нула е. Да вярваш ли в нещо, нищо няма да стане. Когато вярваш, става. Самата изложба, която ще се състои на 5 юли, 17 часа. Заповядайте всички приятели, роднини, почитатели на изкуството, за да видите на куп всичко мое, което аз го правя. Пък и аз да го видя на куп, защото така иначе си намират собствени си моите картини и моите произведения. Всичко хубаво!